от 60-70 години, то не знам кога се е правил. След освобождение са дали, като са превзели царския дворец, вика, дайте ги тук на художници. На тези боядисали с латекс всичко, което е барак вътре. Нямахме музей, хора, без музей, как ще съхраняваме паметта на нас? Без този музей, как да съхраните паметта на Панагюрище? Музеите не са места, само където слагаме някакви неща. И така някой като мине с 10 лева билет да купи или 5 лева. Музеите носят паметта на нашата култура, на нашата духовност, нашата цивилизация. Така че направихме 5 нови музея. Единият вече прекрасен музей, Кръстата казарма във Видин. С европейски средства успяхме го ремонтираме. Той е археологически, етнографски. Полиграфския музей стана, музея на соца, за да не се унищожат работи през цяла епока, цял период е социализм. Искаме, не искаме, такава система имаше. Много от нас бяхме на манифестация. Но не бива историята да изчезва. Те бяха по дубки, мазета, гниеха, а вътре ще е добре. Нали, разстрела на един Илия Петров, който знаеки христоматийна картина. Ако то не го свържи с това, те е един шедьовър. Цанко Лавренов има и неотрязани години. Един шедьовър за септемризма. Вече трябва да ги гледаме като големия майстор. Защото не творците докарват системата. Това го правят политиците. Творците отразяват само времето, в което са живели. Така че имаме и този музей. Започнахме предишния мандат. Една част направихме от музея за съвременно изкуство в София. Сега имаме отново норвежки пари 2 милиона и половина евро да го довършиме и да достроиме, да направим един комплекс с земята и хората, да стане един наистина много хубав комплекс. И разбира се, най-накрая това прословут български лувър, дет молите с мен, нека си е квадрат 500, защото лувъра значи крепост. Там е имало крепост. Прадо музея, това са ливади. Ливади са били преди да го построят и си оставили ливадите. Нали? Първат хората и къде отидеш до ливадите. Офиси. Но това са офисите. Така че самото место се казва квадрат 500, бълшенството такова мнение. Да, дайте ми съм го кръщавал аз, нека си е квадрат. По-важно е кой има вътре. Второ, имаме прекрасен музей, ще ви го кажа. 29 000 квадрата е един от големите музеи в Амстердам, Риксмюзеум. Нашия музей е 26 000 квадрата. И сега четвърто крило, като го направим, ще го докараме до близо до Риксмюзеум още. 27 и нещо ще стане. Ми имаме страхотен музей. Изкарахме от мазетата, сега ще приключа, защото ще трябва и да пътувам, ще ме извините, разбира се, дойдох с пълното уважение към Панагюрище и към вас и към всички тук, които са. Кое е важното? От Захари Зограф до Христо, от мазетата извадихме шедьоври. Сами аз не съм подозирал, че българ ме е толкова тълни. За първи път направихме световен музей. Какво значи? Всичко, което притежаваме, Африка, Индия, етруско изкуство, имаме няколко неща, изненадах се, че имаме. През западноевропейско, детко наричахме, през американско изкуство. Всичките по периоди ги съпоставихме с българските художници. Мисля, нищо не остъпват страхотни художници. Лесни ще ви... Само, че ние не сме знали, че сме много таланти. Защото няма как да знаем, като не ги виждаме. По мазетата бяха. Затова сега идвам на това, което госпожа Бузукова постави. Разбира се, музеите имат своите разходи, музеите трябва да имат своя живот. Той Божидар Димитров, ако ми няма билетчета да къса, няма кой му плати тока, нали? Най-малкото. Но, разбира се, че трябва да седнем отново с Министерството на образованието. Посещението на музеи, на театри. И с Министерството на туризма няма да бягат и те са винаги отворени, прекрасно работа с госпожа Ангелкова, ние сме така и приятелчета, и съграждани, и се разбираме, което значи, че ще постигнем някои важни неща. Трябва да направим да е част от програмата посещенията, култивираме децата си. Прекрасно е. Да, тези посещения ще ги измислиме да бъдат поне месеца, докато не са върна във вакансия, учат, да могат да посещават.
Да, разбира се, намериме форма как децата да са безплатно и като дойдат с родителите, скъпа родителите си платят билета. Форми има и хиляди. И аз съм съгласен с това, което госпожа Пусокова казва. Трябва така да балансираме, че музеите да си получат своите нормални приходи, но едновременно те да имат и учебна цел, опознавателна цел, цел да култивираме нашите млади деца.